Добро утро на всички по света, където сте. Добро утро от китното слънчево Чепеларе. Хора, днеска е четвъртък. Перфектно чисто небе, едно облаче няма слънчице, но градусите са 8 градуса. Хора, а юли месец. Юли месец 8 градуса. Това е, за мен поне, аз не помня в моите години, да е имало юли месец, 24 юли, такава температура. Не знам какво стана, докато в Европа времето е плюс 40, плюс 48. Някакви градуси, които никога не са чувал, не са виждал. Като вземем Швейцария, Австрия, защото аз го помня в Австрия, 76-та, 77-та, до 85-та година съм бил там. И знам, че в Австрия повече от 25-26 градуса не ставаше. А сега в Австрия 38 градуса, а в България 8 градуса. А сега ми кажете вие какво, как става и какво стана с природата. Явно не само хората, но и природата нещо стана с нея. И природата стана с нея. Може би някои не вярват, затова сега ще ида към автомобила, за да ви покажа колко градуса е. Слънчево, лятно време, трябва вече да се коси. Явно нещата се променят вече много. Ето сега даваме контакт. Спираме парното, защото съм пуснал и парно. И сега вие гледайте. 8 градуса по Целзий. Нали така? Не бъркам нищо. Които не вярвате. Така че заповядайте, хора, туристи, където сте по България и по света. Заповядайте в Чепеларе. Нощно време ще се наспите, завивайки с юрганче хубаво, с леко отворена врата на терасата, ще дишате чист въздух. Има ресторанчета, които ще ви посрещнат. Имаме хотелчета, които може би ще трябва да направя един хубав видеоматериал за нашите хотелчета, ресторанчета, заведения, маршрути и какво предлагаме. Пампорово ни е близо, също там хората са се подготвили и направили. Давайте да направим както правят и австрийците, вътрешния туризъм. Работих в Австрия, знаете, вече съм ви го казал, в хотел 2 месеца, за да разбера нещата как стоят и там отвътре. И трябва да ви кажа, че 50% от приходите идват точно от вътрешния туризъм. Или хората от Варна, Бургас, Силистра, Русе, всички идват в Чепеларе, Пампорово, Смолян и тук наоколо в Родопите или в Банско, Боровец. А ние отиваме на морето. Стига сте гърци, тия Испани, тия Италии, бе, хора. Стига, знаеме, че имаме те пари много. Но заслужава ли си? Заслужава ли си? Нали трябва да подкрепяме местното, бе? Нали трябва да подкрепиме държавицата си, за да тръгне. Ето виждате, скоро ще бъде отворено едно хотелче, ново хотелче. Дай Боже късмет на тия хорица, защото те са много работливи, познавам ги лично. И ще има работни места, и ще има едно ново хотелче, което ще предлага идеални условия за туризъм. Пак ви казвам, ако не се стегнем и малко в нас да има някакъв патриотизъм, въпреки каквото виждам го очемрънкате, въпреки че цените и това, но то зависи от нас. Ако всички заедно се изправим и роптаем срещу това, което се случва на Черноморието или мутренските истории с паркинги, с глупости, няма как да се оправи. Ние, народа, трябва да се изправим. Вече крайно всички до един да се изправим здраво и да оправим държавицата, защото чувам, че е приет бюджета, чух 50 милиарда, липсват ни 6 милиарда, които пак ще вземем заем, защото няма откъде, защото нашата държава вече нищо не прави и не произвежда. Сутринта си говорихме с един човек, 70 годишен, който продължава да работи в Амерспорт, един голям специалист, и връщаме историята назад и си казахме: и вие, които сте около Чепеларе сега, дайте да ги помислиме нещата отново пак. Ами всяко село имаше цех. Пауско, примерно, правяха куфари, работиха около 40-50 души, завода приключи. Хвойна имаше цех, шияха там някакви дрехи, по-нагоре имаше завод за паста за зъби, кремове, имаше цех за торти, пасти,
Чипелара се правеше на мястото на сега тази долната фабрика, имаше осветителни тела за Италия. В Забърдо се шияха китеници, киченици, терлици. Всяко едно село си имаше пекарна за хляб. Всяко едно село имаше цехче, заводче, което работеше, правеше и колкото да не убеждава, че то било на загуба, дрън, таярина вече научиха тази приказка и ще продължавам да я повтарям. Защото ние продавахме, изнасяхме за соцдържавите. Соцдържавите бяха доста много. Полша, Чехия, Румъния, Словакия, Сърбия и отделно на Запад. И си припомняме и казва, скоро е ходил в Австрия и вика, видях една от тия българските настолни бор машини, която е на 50 години. И един австриец му рекла, това е българско. Може да е грубо, може да не е огледно, но 50 години тази настолна бор машина работи безотказно. Не свършва, не се разваля. Как ще наубеждавате сега, че нещата не били хубави, не били красиви, не били такива и онакива. Не били, ама не е така. Внушението, както и за Русия. Това, което чух с Пламен Костадинов, браво на това момче, браво, че се изправи един българин искрен, който каза някои неща. И веднага тук един чипеларец, който е анти-руснак, веднага почна да говори, ти видя ли, ти чули, а той не е ходил от 30 години в Русия и говори за Русия. Приятели мои мили, няма как иди там, виж, не мога, аз вярвам на хората, които качват видеа, които виждам какво става от Москва и от всякъде, виждам цените на бензостанциите 0,70 евроцента при евро и 40, значи 2 пъти по-скъпо, със същите заплати. А ток, вода и газ там е почти без пари. Така че няма какво да сравняваме, Знаете, че и моят род е пилнат по цялия свят, както и на всички. И си говорим и си го казваме, почва рецесия и в Германия, и в Холандия, и навсякъде нещата са много вече трагични. Това е истината. Без Русия Европа страда. Каквото и както да ми го говорите, каквото и да ми го представяте, каквито и глупости да ги измислите и така, вече никой не ви вярва. Вярвате си самите вие или едно 10% от българското население против Русия и против собствената си държава. Това е положението. А всичките останали са бориме. Но ние се бориме много слабо, защото тези 10% са много гръмогласни. Защото в тия 10% цялата власт и мощ. В тях е вестници, телевизии, интернет и всичко. И денонощното плюване и казване и лъжите, които ни ги измислят, ние вече си мислим, че това е истината. Затова ние трябва да бъдем по-активни, останалите 90% българи, да си казваме истината, каквато е, и да ни се заблуждаваме. Нещата ще бъдат трудни, тежки, гарантирам ви го, казвам ви го. Това трябва да си толкова сляп и глупав, за да мислиш, че нещо ще се оправи. Няма откъде как да се оправи. То толкова вече се загубило, че не виждам. Единственият начин, за да се оправи тази държава, трябва, пак ви го казвам, за 4-ти път може би, революция и военно положение. Нищо друго. Прибиране голямите фабрики и заводи, които ни ги откраднаха от ръцете, и това е положението. Банките с много истински хора и с голям надзор. И това е цялата мощна индустрия, която тя вече няма. Аз не мисля, че и това ще оправи нещата, защото то всичко е развалено, съборено и го няма. Просто не знам как и какво. Но нищо, приятели мои мили, действайте, ако работете, творете. Ще ви направя няколко клипа тук. Тези дни не очаква в Чепеларе, хубави мероприятия. Едно пловдивско семейство, което се засели, ще прави в парка. Но по-късно ще ви се включа да ви кажа какво е, що и как е. Точно и там. Чао ви, лек и успешен ден от мене!